Здравейте, аз съм Карлос от GamePomagalo.com. Това е 25-ти епизод от Tomb Raider. Тук преминахме през доста препятствия, които все още даже не са приключили. Избихме малко гадове. И само да погледаме пак нещо, да не сме изпуснали. Да. Ето тук има нещо. А моля се върнем там. Това е сериозен. Охо! Но тук има трупове, които са за убиране. И мисля, че е трябвало. Я видим какво ще стане с това тук. Няма нищо. Добре, ние сме. Ето натам нагоре трябва да ходим. Нека си набавим стрелички. Определено тук сега ще трябва да правим някакви въртели. Нека обаче да се огледаме. Преди това да не изпуснаме скритите предмети. Така, и основната ни цел е да избягаме по най-бързия начин от тук. Така. И сега вече ще пробваме. Охо! Хитро! Хитро! Бързо, бързо! Бягай! Бягай, не му мисли! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Лошо! Лошо! Да не се удариш! Никакъв шанс не ми оставиха. Ама никакъв. Добре. Дай първо ще пробваме. Така. Това е ясно. Падаш от тук. И да пробваме веднага да те сривиме. Ето де. Странно. Това сега пъзел ли е? Загадка ли е? Ребуси радиме. Добре, ще пробваме да бягаме с всичка сила. Явно е трябвало само да бягаме, без да се спираме. И... Един по-малко. Типа откъде ме видяй как се появи? Така е, като презареждаш не на време, така стават нещата. Юу! Вау! Е! Лара! He didn't make it.
I didn't think anything could take that guy down. He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way. I know they're keeping Sam separately. Have you seen Whitman? Guess he didn't make it to the guest rooms. Yeah, Mr. Showbiz probably weaseled an upgrade. We'll find him. And Sam too. But we're not gonna do anything from up here. I'll find a way to get you out. All right, let's try to loosen this thing up. Come on, guys, again. Okay, ready? Jump! It's no use, Reyes. Ready? Jump! Чакай, не ставте нещата. Аз ще ви измъкна от там. Sun Queen, the ancient ruler of Yamatai. You gotta be kidding me. This is Yamatai? Yes, it would appear so. Well, ain't that something? We found the damn place after all. This wasn't what we expected, eh? Understatement of the year. Sam's involved somehow. Their leader thinks she's some kind of demon. Oh, great. They have their own Charles Manson, too. His name's Meth. Poor Sam. I hope we can find him. Watch out! Чакай, още нищо не сме свършили. Иса? Okay, now what? The other counterweight. It's locked. Keep it up, you're on the right track. Аса? Може би. Може би, ама надали. Не. Това леко почва ме притеснява. Оф. Това беше за много, много малко. Е, нали там бяга, бе? Или може би трябва да е обратното. Добре. Сега ще пробваме. Да. Ха-ха! Оу! Какво става отдолу? Колкото можеш, внимава, ама да видим. Оу! Do it fast! Тая реплика ми е много, много позната. Я прометка.
Може би тук трябва пак да направим двойния ефект. Първо стреляме по тебе. А някакъв шанс през двете да мине. О-о! А така! Ха! Ще се опитаме. Оу. Давай. Бързо. О. Окей. Леле! Нямаме време изобщо да се оглеждаме. Да се надяваме, че не пропускаме скрити предмети. Оглеждаме се и... Ау! Банг, банг! О! А! Бре! Дай! А ние сме вече в замъка. Тоест... Дворец ли? Какво се води? Китайски... Китайско-японски... Деле... А! Тук нещо имаше ли? Имаме трупове! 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 А ние сме нагли, взимаме всичко. Така, оп, още един. Мерси. Оу. О, няма мога да вземе. Леле. Давай, давай, движи, движи, движи. Добре. Тя... Леле. Тук има сериозни поражения. Обаче ние продължаваме да грабиме каквото има пътя. Ти? А! Последния момент взехме. А саде? О! Ординати, взимай, взимай каквото има. Взимай всичко. From him and his tomb. Why is Matthias so interested in it? Бре. Взехме много важно парче от карта. Ой! Къде? Жив ли си, бе? Куче! О! Бах си, че не си умрял.
You son of a bastard! Oho, e sa veče. Da se nadjame če veče si. Davaj na gore. Напрежението се покачва с всяка една изминала секунда. Тук нещо за обиране не виждам. А, е готово, нещастник. Did you know the others were captured? Yes, yes. Sam's in there, but I couldn't free her without a weapon. These Solari are an anthropological marvel, Lara. They're insane murderers, Dr. Whitman. We need to get our people out of here. Of course. I'll keep a lookout here. You call me when it's safe. То ми е много, много съмнителен тип. Ама много. I know you think I'm something special, but I'm not. I don't want to be chosen. This is not about what you want. It's about what you are. Himiko's blood runs in your veins. I think you know this, Samantha. You're insane, Matthias. Why are you doing this? You're searching for logic and reason where there is none. I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky. I just want to go home. So do I, girl. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We're all trapped here. But you, Samantha, you have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift. The fires are getting worse. The other girls vanished. This must be ended. Dimitri, guard her with your life. Dimitri. Lara! Oh my god, you're here! I was beginning to think I was going crazy. It's okay. My weapons. Yes. How are we ever going to get out of here? Before he comes back. Whitman. Where the hell is he? Той играе пунта мала. Той ще предаде цялата работа, сигурен съм. А? Няма да стане по този начин. Добре. Къде сте, бе? Аха.
Още. Какъв си ти, бе? Добре. Охо! Добре. Събрахме всичките части за помпата. Ето натам трябва да ходим. Тебе обрахме ли те? Да. Стрели. Не ни трябват. Ти големи човече. О, велики вожде! Чай да не ни подконят. Stay down. Опа, нов хедшот. По-направя, че има такива големи гови. Оп. Амуниции. Тежко. Трябваше да подходим по друг начин с тебе, моето момче. И с тебе още един хедшот. Е, сега... Няма... Оу. Ще мреш и ти, бе, къде си тръгнал, бе? Урфляк. Обаче сме събрали... И са тука? Оста. Излизаме отвън. Леле. Мале, то как ще го убиеме? Ще разберете в следващия 26-ти епизод. Иначе това беше от мене Карлос от GamePomagalo.com. Беше ми приятно и до нови срещи.